Офицери са извършили опит за преврат в Африканската република Габон в понеделник сутринта. Те са завзели Държавното радио и са изразили недоволство от управлението на президента Ли Бонго, който от месеци се лекува в Марокко след инсулт. Това съобщи BBC News, цитирано Терте. Новогодишното обращение на президента Бонго е засилило съмненията в способността му да продължи да изпълнява задълженията си. Това заявил лейтенант Кели Ондо Обианг, водач на провъзгласеното патриотично движение на габонските сили за отбрана и сигурност. Войниците са призовали към създаване на Национален съвет за възстановяване на страната и съобщили, че в центъра на столицата Либървил се чуват изстрели. По думите им, един от главните булеварди бил блокиран от военни с тежка военна техника. По-късно през деня, говорителят на правителството Гибер Транма Панго съобщил пред медиите, че четирима от петимата офицери, които са превзели сградата на Държавното радио в столицата, са арестувани, а петият се издирва. Той заявил, че ситуацията в страната е под контрол. Припомняме, че фамилията Бонго управлява богатия на Петрол Габон от близо половин век. Али Бонго става президент след смъртта на баща си Омар, управлявал страната 42 години и починал през 2009. -та. При избирането на Али Бонго през 2016 година беше белязано от твърдения за измами, съпроводени с насилие, протести и успорено от опозицията. Резкият спад на добива и цената на петрола намали приходите на Габон и предизвика недоволство през последните години. Следва да се отбележи, че преди дни Съединените американски щати решиха да изпратят около 80 войници в Габон на фона на влушаването на обстановката в Демократична република Конго. По-рано се съобщаваше, че поне 4 души са били убити по време на президентските избори в Конго. Решението за изпращане на воени в Габон съобщи лично американският президент Доналд Тръмп. Това разполагане на около 80 американски военнослужащи е отговор на евентуални насилствени демонстрации, които биха могли да започнат в Демократичната република Конго в отговор на проведените там избори на 30 декември, написа американският президент в Туитър. Първата група американски военнослужещи пристигна в Габон на 2 януари. Според документа, в случай на необходимост, в Габон и Конго може да бъдат изпратени допълнителни военни сили от САЩ.